а домакините опитваха да затворят пространствата и чрез контратаки да изненадат съперника. Футболистите на Танчо Калпаков все пак успяха да пробият дефанзивния блок и в 38-та минута откриха резултата. С дълъг пас топката беше пренесена в половината на Струмска слава. До самата аутлиния Борислав Вакадинов отне топката, а Илия Русинов се възползва и навлезе в наказателното поле. Последва пас към Филип Ежике, а нападателят от чиста позиция реализира 10-я си гол за сезона. До края на срещата домакините не успяха да се справят с солидната защита на техните опоненти и инкасираха 9-та загуба от началото на сезона. След този успех Монтана събра актив от 38 точки, а Струмска слава остава на 18-то място с 11 точки.